да се разделим по-приятелски с вас за това лято, сме поканили в края на днешното ни предаване един наш приятел. А това е творецът Калоян Илиев Кокимото. Наричам го творецът, защото всеки път той измисля все някакви нови оригинални неща, които радват не само варненската публика и ценителите на изкуството, а и всички гости на нашия град. Утре се открива поредната му изложба. Сега той ще ни разкаже повече за нея. Добро утро! Здравей! Каничила. И говорихме на тайландско, английски, не на тайландски, да, не, но на английски. След това на италиански или испански, или какво беше? Сега можем на български. Добре, на японски малко. Кокимото, не ти ли звучи така малко? Да, нормално. Нямам нищо общо, да. Друг път съм го споменал. Разкажи ни за тази изложба. Каква е темата и този път и вдъхновението ти откъде дойде? Наричаме мислител. Нали, аз мисля много върху нещата си, но в този случай нещата са вече измислени повечето от тях, защото аз изхождам от едно шоколадово яйце, които ние всички много добре знаем и от детството си, и сега вече не е толкова интригуващо, както беше преди. Но аз израснах с него. За мен то беше нещо бленувано, нещо чакано. Подарък, който получавах по Нова година обикновено, да. И бях много-много щастлив един път в годината, но затова живеех, затова изкарвах цялата година за този момент бленуван. Тогава нямаше Коледа, само Нова година и получавах това, което исках. Сега вече мога да го имам всеки един ден, купувам си го големи количества, но не е същото. Но в моето съзнание и сърце винаги остава нещо специално, което аз смятам, че мога вече да интерпретирам, моделирам, променям до момент, в който то се, превръща в Кокимото Сюрприз. От така известната марка, която няма да споменавам, до яйце по мой образ и подобие. Така го наричам аз, по мой образ и подобие, защото до такава степен го експлоатирам, че то вече в един момент се превръща в обект, който смятам, дори аз си повярвах до някъде, че аз съм го измислил. А нямам нищо общо с самите създатели, с фирмите, които са дистрибутори, не ми плащат за реклама, не го правя с комерциална цел, дали си го татуирах и би трябвало посмъртно, нали, да ми... Добра идея, да свързали ли си с... Ами не съм. Може би те на някакъв етап биха се свързали с мен. Дано да е за нещо добро, нали да не. От кога казахме? От утре, но до кога ще могат... Изложбата се открива утре, на 3 август, от 8 часа вечерта до 11 съм я обявил, а иначе целият август месец, което е хубаво, защото той е, както всички знаем, отпускарския месец, всички излизаме във ваканция, но не и аз. От единия проект преключвам, се прехвърлям в друг, правя ремонти и така нататък. За мен отпуска няма, но съм щастлив, че много хора, които ще имат възможност целият месец да видят изложбата. Тя е в едно ново пространство, Contemporary Space или съвременно пространство на Марко Балабанов 23. Самото яйце, шоколадовото, да, всъщност носи много символика. Ти сигурно не случайно си го избрал. До сега обясняваше защо, да, но, да, но да попитам и това. Шоколада го изяждаш. Това е, да, тленното, нетрайното. Остава играчката обаче. Какво искаш да остане у зрителя, така, като гледа нещата на Кокимото, кое да бъде играчката и кое ще бъде шоколада? Да, аз в моя случай съм наблегнал върху опаковката, върху външния вид, защото... А върху станиолчето, защото имаш и такива, събирах и станиолчето. Да, и аз ги събирам, само... все още имам. Но наблягам наистина върху външността, защото всички се концентрират върху съдържанието като цяло, пък и бързо стигат до него. Но аз оставам в тази плоскост, външната, до обвивката, въпреки че харесвам и шоколада, и вътрешността. Всички знаят, че тя вече не е същата, както беше, нали? Но да не правим тези сравнения, няма смисъл. Нещата се променят, времето също. Един ден може да има и моя серия играчки, което смятам, че ще се случи в времето. Да, да. Малка серия играчки, която да ти се пада и да очакваш с интерес. Като може и да тамагочи, дрънче... кокимочи, мога да се. Да речем. Това е друг въпрос. Чакай сега, през август може да мислиш върху това.
Да, да, имам достатъчно време, защото това може и да не се случи всъщност. Аз съм много на вид, но да бъдем реалисти. Това може да не се случи никога, защото може би самите създатели, така нататък, те си имат дългосрочни цели и стратегии и аз изобщо не влизам в техните планове, но това няма никакво значение. Аз така или иначе съм се свършил работа за мен. Изхождайки от тази обвивка, аз стигам до нещо по-задълбочено и то обаче няма конкретни измерения. Не мога да кажа това е, ще стигнем до нещо, до някаква мъдрост, до някаква изненада, кой знае каква. Мисля, че всеки трябва да види наистина тази изложба, за да си направи някакви заключения. Аз не мога да дам конкретно нищо конкретно, защото това би значило малко да се обрека вече да си подпиша присъдата нещо. Не е толкова категорично и силно, но не искам да давам нищо категорично като обяснение за това. Просто това е повърхностна работа, нещо от материалния свят, много лековато и без кой знае какво значение. Точно за това обаче искам да попитам сега, има ли котешки яйца всъщност? Имаш ли концепция, която следваш от изложба на изложба? Подредени ли са ти нещата? Да, всяка една изложба всъщност е част от моя живот. Тя е вече 20-та самостоятелна. Да кажем, че това са едни 20 периода, които аз разглеждам. В момента обхващам този период на моето детство и нещо от детството по-характерно, което ми е останало за цял живот. И което е като белег буквално в съзнанието ми и в ума ми. Точно върху него наблягам. И има и котки. Нещата ги съчетавам. Винаги. Примерно кокимото вече. Ако съм наблегнал само върху него, сега наблягам върху нещо, което той харесва. И ги съчетавам работите. Има и един пояс, който е много прилича всъщност на самото яйце, който няма нищо общо, но все едно яйцето е от тази патица, която е изобразена на пояса. Те са до толкова се приличат, че нещата от само себе си се допълват и следвам една линия, която е просто стила на кокимото. Това е това, което съм, това, което ме вълнува, което ме е помогнало във времето да израсна, да стана човек или артист. Всичко е това, показвам чрез изложбите си и това е конкретният случай отново. Тук си каза, че имаш нови планове. Да. Беше в Париж обаче преди това. Не искаш ли да се върнеш там? Ние коментирахме тази тема преди време, но сега, нали, да, като минават периодите, дните, седмиците, да, месеците, вече по друг начин човек се усеща. Тоест, няма ли повече публика за поп-арт като твоя по света, отколкото в Варна? Предполагам, има. Сигурно, ако живеех някъде другаде по света, бих бил по-щастлив и по-продаван и може би ще живее и по-добре, но на мен тук ми харесва. Смятам, че мога с нещо да допринеса в града, в който съм, в държавата, в която съм. И изобщо не ми се връща в Париж. Там ми беше хубаво. Минах някои от работите, които показвам сега, ги направих и там. И съм ги показал вече в София. Тук все още не съм. Има 2-3 неща от предишни години, които и тях карвам, защото всичко се завърта покрай концепцията ми, покрай новия ми проект. И ги събирам в едно, защото те са заедно. Не ми се връща в Париж. А има ли база за сравнение в арт живота там и тук? Не, нещо поне. Не, предполагам. Не. Нищо. Не. Аз се съизмерявам с нещата, където и да отида по света, защото никога не съм се сравнявал с художниците на местно, на регионално ниво или в национален план. Ами съм гледал глобално на нещата и до толкова, колкото имам тази глобална гледна точка, смятам, че до някъде съм съизмерим с нещата, които се случат там. Но това е за себе си, това го мисля. Не ангажирам никого с това си мое чувство и мнение и вярвам в това, разбира се. И като такъв смятам, че аз точно за това трябва да сидя в тази страна, за да мога, отивайки там, аз също давам нещо ново и различно за техния
начин на живот и пазар, бих казал и така, но, но не съм нужен на хората там. Те нямат нужда от мен, нито пък аз от тях. А не мислиш ли, че все ще намерят начин да ти изгонят тия нашите тук? О, да, да, много. И всъщност социално ангажиран ли е Кокимото на такива теми? Да, аз съм и социално, и религиозно, и политически ангажиран, и всички взети заедно тези три сфери на живот, те по никакъв начин не допринасят за това, за моето решение да остана. А напротив, те нямат нищо общо с това. Изхождайки от трите, аз бих заминал по-скоро някъде, отколкото да сидя в Варна най-вече, защото бих живял в София и Пловдив с по-голям кеф, бих казал, отколкото във Варна. Но не знам защо във Варна нещо ме задържа. Не съм сигурен точно какво. Може би тук усещам, че имам нещо, а там трябва те първа да го създавам. Това е някаква иллюзорна, може би, иллюзорно нещо, което те държи някъде. Но да кажем, че аз не задълбавам в тези неща. Щастлив съм от това, което правя и място, където го правя. Много така структурирано и систематично обясняваш както за живота си, така и за работата си. Е, то е едно и също. Но разбрахме, че иллюзорното е голяма част. Да. Каква част е в нещата ти заема то така? Кое? Иллюзорното. Иллюзорното. Ами, ние живейки в една концепция, вадиш, правиш патето, което прилича на такова. Ами, иллюзорно. Всички ние живеем в... Не всеки си живее в своята собствена иллюзия. Според мен, аз също. Примерно, ето, аз си живея в иллюзията, че съм велик, че съм много добър. Но това не е защото се самозаблуждавам или наистина съм такъв. Това е защото... Това е начин да се справям с проблемите си, с заобикалящата ме среда, с нещата, за които говорим и не ми харесват. Пък и след като никой не излиза и ни казва, ех, той е Кокимото, колко е добър, колко е велик, аз какво ми остава, освен да кажа, ами да, ето аз съм такъв и такъв. Нали, това е моята илюзия. За другите не смея да твърдя кой с каква или общ план каква ни е. Но това е при мен. Така се получава. И да, не има никак лесно на хората в нашия град и навсякъде другаде да ме приемат такъв какъвто съм. Дори напротив, искат да ме отхвърлят, да се абстрахират от мен. Липсва критика, която да каже дори този е абсолютен аматьор или той копира тос и тос, защото аз не крия, че съм повлиян от... Ето, аз съм повлиян от културата на така нареченото нише изкуство, нали, в кавички, опаковките, дизайна, рекламата и нещо повече от това комерциалната част на нещата. Аз съм инспириран точно от комерциалната страна на нещата и ми харесва как във времето много художници са наблегнали точно на тази част, на това преходно нещо, което издигаш до може би до висше и непреходно. Много философски разсъждения. Тези думи, ако така я пренесем и в обществения живот, какви преходни ценности сме издигнали? Уважаеми зрители, така, позамислете се малко. Но... Въпрос ли е това към Кокимото? Не, започвам и аз да си мисля така малко в неговия стил. Хубаво е, че задавайки си въпроси, не е задължително да си отговорим. А и всеки отговор... От всеки отговор излизат нови и нови въпроси. Така и в живота, така и в творчеството, така и в работата ми. Затова аз с тази изложба всъщност не отговарям на никакви въпроси. Няма и да отговарям, защото отдавна реших да не обяснявам нещата си, защото прекалено много свикнах публиката си да им разяснявам работата си. Искам и те се разглезиха, може би, да не ги обиждам, с кръгън шегата го казвам. И чакат от мен да им кажа да им дам всичко, а пък не трябва, защото дори аз виждам, че в хода на изложбата или на каквото е, на живота, на работата ми, дори те имат много интересна гледна точка и виждат нещата повече по-дълбоко и по-надалеко, отколкото аз съм ги видял. Примерно аз в много случаи дори много повърхностно се отнасям върху нещата. Ето, казвам, че опаковката взимам, външния вид и до там. И го изпълнявам в една двоизмерна плоскост. И толкова. С дори няма дълбочина, нищо кой знае какво, но това е... Не казвам, че това е Кокимото, защото
Нали съм нещо повече? Да, това е твой стил в момента. Да зададем сега най-тъпия въпрос на света. Какво ти предстои от тук нататък? Не бъдеш ли творчески планове? Защо кокемото, това отдавна го разбрахме. Ами предстои ми, той тече в момента, ремонт, което не е важно, но няколко изложби, още една в Габрово и една в София и приключвам за тази година. През следващата още две във Варна, пак в София. Много работа имам. Мисля, че с... дори не ми остава ден-два, в които, примерно, от изложбата да мине и аз да си кажа, ей, сега нищо няма да правя или ще отида на почивка, защото сме август. Нямам това време, нямам този лукс, но пък хубавото е, че не съм, че съм на свободна практика и нямам работно време и мога да работя денонощно, мога и нищо да не правя. От работата ми и изложбите ми се вижда, че не е така. Тоест не е първото. Да. Вижда се, че си работиш. Работя денонощно. Да. Успешна работа ти пожелаваме от целия екип. Така... Приятна почивка и на вас. Благодарим. И малко да си починеш да, също. Да, имам нужда. Ако има възможност от това. Ще затова, се справя. Разбира се, великия Кокемото, след който в едни бъдещи така хроники пише все още варненски. Сега зависи на къде ще тръгне. Да. Така ще остане предполага. Ето той... До този момент твърди, че ще остане Кокемото варненски. Дано ги задействат община Варна и живущите в град Варна. Дано. Пожелаваме ти го и да бъде... така позитивно ми се иска да завършим днешното предаване. Пак казвам последно за този летен творчески сезон. От септември живот и здраве отново ще бъдем заедно.